Искам да ви кажа, че последната седмица съм блокирала сигурно не 15-20 човека. И здравейте хора, get ready with me. Днес ще следваме грим рутината на една моя много любима инфлуенсърка от Америка. Казва се Макела Ногера. Ще прикача нейния профил и там ще се види туториала. Реших да го направя като нея, да е хоризонтално. Та нека започваме. И Макела е позната с full glam. И реално тя е една от хората, които ме вдъхновиха да си направя TikTok акаунт и да почна да качвам видеа, свързани с грим. И ако трябва да бъда честна, тя е една от хората, от които съм се учила как да се гримирам, така че да. Значи тя във видеото е започнала с веждите, така че аз ще го направя. Днесното видео ще ви казвам и какви продукти използвам. За вежди използвам естествено Hera Cosmetics с четчицата. Знаете, смисъл това за мен е най-добрия брау джел. Супер много се радвам, че имах възможността да го пробвам. Просто защото наистина много ми харесва. До сега не съм ползвала гел за вежди, който наистина да ми държи веждите целия ден и да не се притеснявам, че някъде ще съм штръкнала или нещо подобно. Исках да направя и такъв туториал, нещо по-различно, свързано с грим, защото покрай тия стори таймове, колкото и да са интересни и готини, и на мен да ми е кеф да ги правя. Много грешна аудитория се навърта из профила ми и не искам неправилните хора просто да ми гледат видеята. Надявам с това клипче по някакъв начин да привличам само правилните хора, а не някакви злобари, някакви хейтери, някакви чичковци на по 50, които са ми видяли профила веднъж и вече край. Продължаваме нататък с скинкера, като тя използва някакви по-хидратиращи кремчета и праймери. Аз не ползвам праймер, както до сега сте видяли. Така че си слагам просто това на серума на Fluff, който се води Milky Serum. Много го харесвам. Слага си околочен крем, така че аз ще си сложа от моя. Той си го имам от, мисля, че от Белбокс кутия ми се е падал. Слънцезащитен крем слагам този, който си имам. След това тя започва с фондютен, като използва Skin Tint, обаче аз не използвам такива неща. Мислех да си ползвам OG-тата, но ще си заложа на моя си този на Essence, който много си го обичам. И тя го нанася с Beauty Blender, така че аз това ще направя. Малко ще си го разнеса така с ръце. Тя го прави с Beauty Blender, но не е много хубав и е плосък и може да го направи, докато аз не. Между другото малко доста сложих. Опа! Относно последователите ми и новите хора в профила, как ви казвам, аз не искам да имам просто последователи и да имам 30 000 последователи, повечето да не знаят защо са в профила ми. Както виждате, аз избрах трудните стъпки, така да кажа. Така, след това преминаваме към бронзър. Коректора е след бронзъра и ружа, което и аз понякога съм го правила, но много рядко. Слагаме си точките, които и тя си сложи. Сложи си доста на носа и мисля, че сложи и отдолу. Аз това не съм го правила. Много ми е странно. Та, както казвах, аз избрах малко така сложения, но според мен правилен път към нещата, за да си вдигна последователите. Значи аз в февруари месец бях с 3000 последователя. В момента сме юли и аз вече съм с 11 500 даже вече, не съм сигурна. И реално аз това цялото нещо съм го постигнала с супер много труд и с много видеа, които реално присъствам в тях и съм ги мислила, планирала и така нататък, а не съм правила неща от сорта на да кача 3-4 видеа в тренда на чалга песен, за да мога да събера някакви последователи и те да са на база на това, че съм се направила на маймуна на това видео и съм пяла някаква чалга песен. И аз не исках по този начин да си събера последователите, исках да си ги събера по начина, по който ще ме гледат за в бъдеще. Защото да си събера едни 10 000 последователи от такива 15-секундни видеа. И оттам вече да почна да качвам това съдържание, което качвам в момента. И сеща се, че то... не. Така че това е като цяло, което исках да кажа и затова в момента малко така се дразна на някакви хора, дето не ги искам в моя профил
Искам да ви кажа, че последната седмица съм блокирала сигурно не 15-20 човека, така съм блокирала, само защото просто не ги искам в профила ми. И искам да си подбирам аудиторията, защото аз искам да правя такива неща с грим, да рекламирам продукти за грим, защото наистина ми е забавно да ги рекламирам, не го правя за пари. В смисъл, това не ми е идеята. Просто искам тук да се събере една така аудитория от Girlyhood и някакво да ми е готино, всички да ни е готино. Тя продължава между другото с коректор. И някакви чичковци хора на по 50 години, де дори не знам, що си щеглили TikTok и ми коментират: леле, каква шпакловка сложи, много си грозна без грим и някакви отвратителни хейт коментари, които нямат място просто в това. В смисъл, те obviously не разбират какво означава грим, не разбират каква е идеята на грима. Защото те, повечето хора, които са гримьори и се гримират, това е вид като изкуство, поне аз така съм го приела. И аз толкова много обичам да си отделям времето така да се гримирам. И аз затова почнах да се снимам, за да имам оправдание да се гримирам по-често. И да ползвам най-различни продукти, да тествам, да е забавно, отделно, нали, там е някой скандален сторитайм. Малко чай да се излее. Че това са си момичешки неща. И някакъв чичко на 50 просто няма работа, разбирате ли? Няма работа в моят профил. Да, тя си повтори с ружа. Тя, както виждате, направи по-ружов вид. Аз не си падам много по ружа, но е така. И след това продължава с пудрата. Ползвам моя Shiglam, но това няма никакво значение. И си потапя спонджа. Искам просто да го направя като нея. Е така хубаво го лоудва. Да, съгласна съм с нея. Ох, тя слага 150 пудри. Хора, моите пудри са в другата стая, не мога. Smile Liner. Така както виждате, и аз ги правя тия неща, просто защото, как ви кажа, учила съм се от нея и от още 2-3 за грима ми. Така че да. Така, след това... Вижте, сме доста добре. След това тя си продължава с другите powders, както казва. Тоест с контур и пак с руж, прахообразен. Мисля, че вече сме румени и щастливи и слага хайлайтър. Ползвам си този на Kylie Cosmetics, който ми е от Bellbox. Така, тя отново взима пудра и пак пудри тук, за да си изсветли около очната зона. Добре, значи тя продължи с устата, като устата е цялата в коректор, по-зле и от това. Прави комбото. Хора, забравих да ви казвам какво използвам. Контура на Shiglam. Това ми е ружа, който е на Catrice. Коректора ми е на Essence. Това ми е на Bella Pierre палитрата, която видяхте. На Shiglam пудрата. Това е Shiglam с острилката, цвят Мохаве. И си слагам, да си сложа този път на Yenges Toasted Apricot. Колкото да придам някакъв блясък. Така, тя продължава с... Значи първо извива миглите. След това, между другото, слага черен молив под окото. Обаче аз вчера направих една беля и си пръснах в окото със слънцезащитен крем. Буквално тръгнах да си го слагам и той плокни ми влезе в окото и ми се зачерви. Така че аз тази стъпка ще я скипна. След което слага очна линия, само че е тук отгоре само. И тя реално го слага като за основа за мигли, които ще си сложи, ще си залепи. Но аз няма да си лепя мигли. То реално на Hera Cosmetics, това, да, на Hera Cosmetics очната линия. Много готина и е водоустойчива и аз затова поне по-бързо спасих ситуацията. След това тя взима от Bronzer A, който си е сложила и си го слага на окото. Слага си eyeshadow stick, който ми е в другата стая, така че просто ще си сложа малко от хайлайтера, който имам тук. Тя реално слага изкуствени мигли, но аз, както знаете, нямам нужда от изкуствени мигли, защото имам хубави мигли. Мисля, че няма нужда и да казвам защо имам хубави мигли и Hera Cosmetics. И си имат много хубави продукти, видях даже, че ще имат и нови продукти скоро.
и просто нямам търпение. Продължаваме с спиралата. Най-добрата, гледайте само. Тук и не знаете какво може. Така. И си слагаме спирала. И така реално се едно изгледам, че съм с изкуствени мигли заради това. Това е много добра идея. Така и сме готови с спиралата. И като цяло хора, това беше видеото. Този път наистина има много грим на лицето. Не знам как да ви покажа. Ако искате още такива видеа, хора, ми пишете. И ако ви харесва даже дали е така да е хоризонтално, защото е някакво много готино. Да, другото, което не ви споделих е, че скоро мисля да почвам да качвам и в YouTube вече видеа. Но това си е процес. Така че да, надявам се да ви било интересно. Благодаря ви, че гледахте и чао!